Госпожа Цачева призна, че автобуси на ГЕРБ са водени на протеста в София. Вчера на Деня на Съединението, когато трябваше да празнуваме това, че България се е обединила, имаше отново възгласи, оставка и... Това е неуважение към националните символи и към националните празници, които имат много дълбок смисъл. Винаги има различни гледни точки. Важното е винаги всеки да помни, че сме сънародници, че сме граждани на една държава и с всичките ни различия трябва да живеем заедно и да намираме добрите решения за страната. И това е смисъла на всичко, което прави правителството на господин Орешарски, защото то се старае да чуе различните мнения и критиките, когато вижда, че нещо не се възприема от обществото, да го коригира, но най-вече да върви напред и да реализира тази промяна, заради която беше избрано. А протестът след признанието на госпожа Цачева вече може да се каже, че е политически? Той отдавно скрито е политически и нека не се заблуждаваме, защото всички знаят начина на организация на протестите през последните седмици, особено след първоначалната спонтанна вълна. Много силен политически и икономически елемент в организацията на лице, но на 4 септември маските вече окончателно паднаха с действията на ГЕРБ, защото ако до тогава техните представители, които бяха организирани и присъстваха на протести, но го правиха свенливо и маскирано, сега го направиха открито и нещата си застават на места. Имате ли готовност за 22 септември? Твърди се, че протестирите го обявяват за деня Хикс. Те наречените протестери, въпреки че аз не знам какво означава това точно като дума. Това е българската дума. Според вас какво ли са може ли да приключа? Да. В отговора на въпроса. Много пъти са обявявани дни Хикс, но нещо, което се прави на пук и на инат и на всяка цена, никога не е продуктивно. Какво ли са според вас българо-руските отношения? Какво бихте искали да промени този кабинет и вашия? Българо-руските отношения имат много дълбока традиция. Духовна, културна, икономическа. И те могат да допринесат много за развитието на България, особено в икономически план. Аз бих искал да видя по-активен диалог между двете правителства. При това диалог, който се основава на взаимния интерес, на взаимното уважение, а не на топкане на топката, както беше през последните 4 години и нищо не правене. Защото кажете ми едно нещо в двустранните отношения, които има такъв потенциал да се е случило позитивно за последните 4 години. Нищо. Само всичко, което се беше стартирало, беше спирано. Това трябва да се промени. Трябва да бъдат откровени отношения, предсказуеми. И аз смятам, че има много сериозен икономически потенциал и той не се свежда само до един или друг проект, а до създаване на условия за повече търговия, повече български износ за Русия, тъй като това е един гигантски пазар, традиционно с хора, които помнят и българските стоки, добре се отнасят към България и ние сме просто много странни хора и много странна държава, която този потенциал не го използва.